Хора, аз съм Светли и днес ще пробваме първото нещо, попито пуканки. Можете да го прочетете. Следващото лава бер шоколад. Първо да избера с кое да пробвам. Добре, хора, избрах тези на попито. Добре, хора. Чакайте, че дъвчах нещо, но не е пуканките. Добре, да го питаме. Но майко ми телефон се чува. Ето как изглежда. Уникални са. Да ги оставим. Сега ще отварям очи. Малко се е стопило хора. Дека видим каква опаковка има. Готина е. Страхотно са. Това е цялата опаковка. И да, чао!